Здравейте, Милка! Здравей! Споделете първи впечатление от днескашния ден с Зинков Клуб. Много съм впечатлена. Определено е нещо различно от мултилевел компаниите, които съм виждала до сега и определено смятам доста сериозно да работя с компанията и да развия този вариант на мултилевела с Добре, недвижимите супер. имоти. Кое е нещо най-важното, което днес разбрахте и си взехте? Най-голямото впечатление? Начина на работа, системата, която е. Чудесно. Бихте ли препоръчали? Която Да. система определено се различава от всички други мултилевел компании, с които съм си партнирала и смятам, че ще бъде една много успешна и бих я препоръчала на всеки един мой близък и приятел. Чудесно. Дайте за финал едно послание към хората, които ще ви гледат. Вашите близки, приятели, познати. Да се решат на това да рискуват, защото чрез рисковете можем да бъдем много успешни. Чудесно. Благодаря ви много. Благодаря. Всичко хубаво.